Пръв дядо Яни, племени баба Обена, за тяхната дъщеря Стефито и техния зет Алекс Бартере. За децата си живеем, за тях се борим и купнем. Ако Бог е рекъл, до тях ще останем. Само за Иван и Лидия живеем, за тях се борим и купнем. Ако Бог е рекъл, до тях ще останем. Дай ни Боже здраве и сили, пази децата ни красиви. Ще се борим докато сме живи, те да бъдат най-щастливи. Дай ни Боже здраве и сили, пази внуците ни красиви. Алекс и Стефито всичко ще дадат, те да са щастливи. За Алекс Бартере и Стефито от Бенавенте, Испания. За внуците си ние живеем, за тях се борим и купнем. Ако Бог е рекъл, до тях ще остане. Само за Иван и Лидия живеем, за тях се борим и купнем. Ако Бог е рекъл, до тях ще остане. Да са ни живи и здрави внуците.